Добре, ето го важен въпрос. Cold calls или cold emails? Кое наистина ти привлича клиенти? Днеска ще обсъдим плюсовете и минуси на двата метода, за да можеш да спреш да си губиш времето и да отделиш време на нещата, които наистина ти дават резултати. Така да. Добре, нека да започнем с cold calls. И cold call-овете, с тях имаш огромно предимство. И това огромно предимство е, че веднага получаваш някакъв резултат. Защото се обаждаш и той веднага вдига, а не като имейлите, като изпратиш имейл, да седи там в инбокса му няколко дена преди да го отвори. Ако някой вдигне телефона, те или ще те изслушат, или ще ти затворят. Затова поне имаш някакъв контрол върху ситуацията, докато с имейлите е съвсем обратното. Един огромен плюс с cold call-овете е, че те те изкарат от зоната си на комфорт адски бързо. Защото звъниш и веднага говориш с клиента. Докато като правиш имейли и те го отворят и дори да се навият на среща, ти пак ще да говориш в тази среща. И ако се насираш на куче да говориш в тази среща, няма да мога да покажеш колко си уверен в себе си и в уменията ти. Но истината е, че студените обаждания изискват бая здрава психика, човек. Защото ще има доста затваряния, доста неловки разговори. Бая българи ще ти казва човек, ще псуват какво ли не. Като цяло, това не е за всеки. Защото ако си човек, който просто не издържа да му казват не е за теб. Но за кучетата, които човек просто натискат през целия този хейт, който ще получат, ще видят бая резултати. Сега за студените имейли. С тях също имаш предимство, нали? Те плюсове и минуси към всяко на нещо като цяло. И плюсовете на студения имейл е, че може да изпращаш десетки и стотици, зависи как си сложиш системата, десетки или стотици за времето на едно студено обаждане. А най-доброто е, че като ми изпратиш имейл, той ще им седи в почта с дни, защото много малък шанс да ти го отворят на секундата или в същия ден изобщо. Също така, хубава идея, пращай последователни имейли, почти всеки един клиент, който ще вържиш, няма да е от първия имейл, ще бъде от втория имейл, последователния, от третия имейл, от четвъртия имейл, но не пращай 10-15 имейла последователни в рамките на 3 месеца. На третия, на четвъртия вече би трябвало да се откажеш като цяло, защото няма да има никакви интереси без това. Минусът при имейлите обаче е, че не получаваш моментален отговор, както при студените обаждания. И ако не са добре написани, или ще ги изтрият, или ще отидат в спам. Имейлите трябва да привлечат вниманието на клиента, защото ако е нещо скучно, просто няма да ти го отворят. Един вид съдържанието, заглавието на имейла трябва да им почеше краставичката по правилния начин, иначе няма да ти го отворят, брат. Тъй, че дали ще пращаш имейли, дали ще звъниш, принципът е един и същ. Трябва да ти добър хук. Или ако не разбираш английски, добра кука. Тъй, че малко трябва да се преувеличиш, ама да не изглежда, че лъжеш. Тъй, че нещо като пример ще ти дам, ще ти докарам този месец 20 нови клиента към бизнеса ти, вместо само ще ви помогна на бизнеса. Целта е да им граниш вниманието, да се замислят малко, ама да не изглежда фалшиво. Виж, топ агенциите отделят време на всеки детайл, дори на студените обаждания и на студените имейли. Даже в момента ще ви покажем ние топ агенцията, как се провеждаме студените обаждания и евентуално ще ви покажем как се провеждаме студените имейли. Добре бе, човек. Значи виж сега, схемата е, аз ти давам 20 клиента за този месец, ти ми даваш 5000 лева. Какво? Ма брат, слушай ма бе. Не затваряй! Не ти бе! Ама май... Ако си мислиш, че ще се справиш, ако импровизираш, като ей това и тук, нали, просто няма да стане, защото ще разбиеш телефона в земята и ще падне от петия етаж. Подготовката не се отнася само за системите в агенцията ти. Тя също важи за обажданията и за имейлите ти. Затова ти препоръчвам си направиш сценарии, да пробваш различни кукове и просто с времето да си усъвършенстваш начинът ти на outreach към тях. И да видиш кое е бачка и кое не. И сега ще чуеш дали кой е по-добрият вариант от двата. Ако си в началото и ти трябват пари спешно, ти предлагаме студените обаждания. С тях ще изградиш хиперна увереност и ще разбереш кое е бачка и кое не бачка. Щом си готов да се развиеш, ще се направиш автоматична система за имейли, която всеки ден изпраща стотици имейли автоматично. Така че не забравяй, обажданията са за моментален ефект, докато имейлите може да го използваш, за да обхванеш по-голяма аудитория и ако нямаш толкова време или имаш даско или си на работа, защото перфектното време за обаждане е към
1 следобяд до 4 следобяд, ние поне това сме забелязали с нашия Да. Париж. Защото сутринта, особено българите, не им се занимава с нищо, вечерта пък въобще не ги бара и пият ракия, пият шопска салата. Да, целта е да не. ги хванеш точно след обедната почивка, човек, да им предложиш идея за пари. Абсолютно, защото тогава са се наяли, горе-долу са готови вече и ние главно се обаждахме се към колко? 2,5. 2,5 до 4 някъде. И то ние звъняхме двамата и можеше да се справим с 60-70 обаждания, обаче накрая бяхме изпържени на гъщи Да. и бяхме изморени просто. Мгм. Не се занимаваше с нищо. Така че, това е всичко, братчето. Пробвай си и двата метода, виж къде идват клиенти, откъде идват клиенти и вложи усилия там. Като цяло си е толкова просто. И нали, ако видеото ти е било полезно, абонирай се, брат, хъсъл, мъсъл, прости, лайк и subscribe, мисля, че напомниш с тъмзъпта. И ако не се абонираш, ще ти пратим дъртия бандит майна да дойде ти бе майка. Сега е бачка шашматка.